Сега няма втащика на където среща, това е след успешен завършим за гостуващия отбор, който вие сте помощник. Ами, да, лошото е, че така с оглед състоянието, в което се намира отбора, така трудностите, които изпитваме изобщо като клуб. Момчетата, може би, с оглед на това, не можаха да влезат така, както трябваше, както бяхме предвидили в мача. Пък и домакините доста добре се постараха, така достатъчно не затрудниха. Бяха много сърцати и явно не бяхме подготвени от това начало, но така мога да ги поздравям, само че след реакцията ми, след второто полувреме, направиха всичко възможно и много дълго време, доколкото знам, като статистика, ние не бяхме обръщали мач, така че това е похвално. Така и радваме се на тези точки. Не питаме цели, към пригорам ръховица. Ами, за мен не е нормално, нали, с оглед състоянието, в което е клуба, нали, има така неща, които трябва да се дочистят, така да се доизяснят. Така че на този етап няма как ние самите да се поставим цели, но ние сме достатъчно амбициозни и като тренерско ръководство, и като спортно ръководство, начало с Ивайло Дунов. Така че всеки един матч, който можем да вземем победата, ще го правим и ще играем за отбора.